На второ място Ерика Зафирова, Олимпия 7-4. На трето място Катрин Тасева, Левски. Четвърта Симона Дянкова, Чарда Газет. Пета Сара Стайкова, Левски Трявица. Шеста Аси Иванова, Импала. Седма Маргарита Доканова, Левски Трявица. И осма Петя Борисова, Олимпия. Финала на бухалки ще наградят госпожа Валя Ганева, госпожа Юлия Байчева и Мария Матева и трите шампионки на България.